тази Коледа бяла, твоята звезда отново в мене изгрява. С наближаване на Коледа напрежението нараства, празниците растат. Искам да пожелая много здраве, професионални успехи и малко късмет. А на децата на град Айтос, на община Айтос, искам да дам много подаръци, много усмивки и весело изкарване на коледните и новогодишни празници. И сега, дядо Коледа, мили деца, дойде момента, в който ще трябва да запалиме светлините на коледната елха. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ето е елхата! Музика! Музика! Sit down.